Здравейте, освобождавам стая 312. Благодаря ви, господине. Консумирахте ли нещо от мини-бара? Да, една кола, само една кола и едни фастъци. Така. Ще ви струва 37 лева. Да. Че, аз да не съм яла агне? Как те? Толкова струва, Добре. господине. Как ще платите, в брой ли с С карта? карта. Заповядайте. Ама чакайте, какво е това валепика, господин? Ти знаеш ли тази карта колко е силна на боя? Ама аз ви разбирам, нас ни трябват пари истински. Тя е на всичко, коси на боя е властна. Ама то може да е властно, ама нас ни трябват Айде, пари. моля се да не се разправяме. Взима и да не се разправяме. Господине, как така? Да не се разправяме. Айде, че бързам. Добре, аз ще покрия. Благодаря ви, че бяхте гост на Medical Spa Resort Luxury Estate Extra Lux Ultra Lux Много Lux Extra Virgin Айде, Royal ще тръгвам, Spa. че съм на протест. Чудесно. Вие няма ли да идвате? Не, нашия собственик е министър. Ясно.